А сега ще ви представя една от магиите на цирка – илюзиониста Йордан Белев. Добър вечер, дами и господа. Аз съм Дани Белев, но искам преди моето изпълнение да ви разкажа една кратка история. Дами и господа, това е малката Янка, която преди 6 години се ражда с полималформативен синдром, което накратко ще рече, че едва ли има здрава система в нейното тяло. Едното око е сляпо, липсват множество пръстчета от всички крайници, гръбначният стълб е изкривен и така нататък, множество вътрешни органи са повредени. Родителите на детето обаче никога не се предават и подкрепени от своите приятели и от много добротворци започват една война. Една битка за това дете, която преминава през 9 операции, над 25 часа пълна анестезия, над 700 шева по цялото тяло на детето. Сега, 6 години по-късно, малката Янка е вече в 1-ви клас, говори и пише на 2 езика. Това е снимка от нейния рожден ден и повярвайте ми, подкрепена от множество приятели и добротворци, тя лети успешно в живота си. Ако питате откъде знам толкова подробности за нея, ще ви кажа. Янка е моята дъщеря. А сега, дами и господа, искам да видите едно видео, което ще ви покаже на какво е способна любовта. Дами и господа, ето в тази усмивка отиват всички ваши СМС-и, които ще изпратите днес. Ние някак си се справяме, помагат ни много приятели, помага ни Господ, помагаме си сами. Сега ще помоля всеки един от вас да извади телефона си. Не ви виждам. Всеки един от вас да извади телефона си и да набере 1117. Изпратете по един СМС, за да има повече такива усмивки, защото има много деца, които нямат друг избор, повярвайте ми. Благодаря ви предварително. А сега, нека да видим все пак за какво сме дошли тук. Маестро, музика!
Уважаеми дами и господа, моля ви, подкрепете нашите деца. Ето тук са бъдещите шампионки по художествена гимнастика на България. Дами и господа, хайде отивайте на вашите места. Бурни аплодисменти за малките гимнастички на Симона Пейчева! Дами и господа, Симона Пейчева. Добър вечер и честита Коледа от мен и моите гимнастички. Пожелавам ви някой ден да станете наистина истинските златни момичета на България. А тази вечер сме се събрали в името на една благородна кауза. Затова нека да я подкрепим на 11:17. А сега, нека всички заедно посрещнем Мариана Векилска и Светослав Иванов.